Следващите ни гости се познава добре. Провокацията и мотива преди дни излезе новото им парче, след което феновете възкликнаха във възторг, че точно тази песен са чакали толкова дълго време. Как Бяла роза попадна в репертуара на Криско и Боро Първи, ще разберем от самите тях. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Това човек, като чуя Бяла роза, за какво първо се сеща? Вас ще питам. Е, той на нас това ни беше идеята. Да се сеща първо за нещо българско, като цяло. Нали, разбира се, Бяла роза, велика песен на Славка Калчева. Нашата идея беше чрез това, като го внедрим в заглавието и елементите, които сме сложили в песента. Нали, тя не е патриотична песен, но просто е песен, в която има елементи на български неща. Хората да им става така, да им повдигат българския дух под някаква степен. Пак не ни е идеята това да е патриотична песен и тя не е така. Може ли Бяла роза Вол 2 да се съревновава с първата Бяла роза, за която се сещаме, поне на този етап? Ами времето ще покаже, ако след 15-20 години хората, докато ядат в механата си я пускат, значи сме постигнали целта. Но не това е наистина идеята, по-скоро беше така един реверанс към българското и нали, клипа пак има дух на рап клип от Съединените американски щати, обаче така малко по-българено. Имаме футболисти, там майка му слага лепенка на крака на футболиста и така. Имате и Ани Салич, една от иконите, емблемите на българската телевизионна журналистика. Да, специални поздрави за нея. Специални поздрави от нас, защо лоши новини? Ние добри новини казвам от време на време по телевизията. Ама не се правете. Истината ли само истината? Ами истината, да. И са добрата новина не продава. Да. Е, вие сте добрата новина. Аз съм сигура, че този път това ще бъде добра новина и за нас към продава. Много ще се радваме, ако е така. Кажи обаче, ти когато обяви за това ново парче, текста беше върнах се към корници или нещо подобно и хората някакси как го възприеха. Има ли някаква отново трансформация напред-назад или просто това е новия проект на Криско и на Бор? Ами, аз съм от известно време комуникацията ми с феновете и с хората в интернет и в пространството. Се опитам да им обяснявам, че всъщност един артист не може да бъде в една рамка или поне аз не съм такъв човек. Като имам вдъхновение за, примерно, рап песен, правя рап песен, като имам вдъхновение за друга песен. И бъдем си, мисля, че вече особено най-малките, не най-малко, но тези, които са между 15 и 20 години, вече няма такова разделение, аз слушам това, ти слушаш това. Само ако песента е хубава, слушате. Ако не ми хареса, просто няма интерес към нея. Тоест, чакаме сега си знам следващия ти проект, защото не се знае в какъв стил ще бъде така. Ами, може да е метал парче. Аз имам едно метал парче преди много години с конкурент. Да, така че моята идея е винаги да се меша стиловете. Сега в момента правя няколко песни, които между другото наистина има рок в едната песен. Така че микс от силове. Боро на квизавой е готов. Ами то аз от известно време също за това се вземам и дневната доза хейт в интернет и аз така обичам да експериментирам. И то това е да си артист всъщност. И за добро или за лошо понякога, когато не слушаш какво искат хората, ми правиш това, което така сърцето води, стават по-интересни и по-запомнящи се песни. Този хейт вълнува ли? Ами, ме честно много ме вълнува. Сутрин ставам и нямам търпение да прочета. Не, просто е то неизбежно в тая ера, в която живеем. Всеки си дава мнението, искаме или не. Така че живи и здраве. Колко повече хейт, толкова повече гледане. По принцип, да, повече... и това е вярно. Между другото, хората, които хейтват долу, понякога това не го разбиват. Да. Кажете сега, не ви е първият проект заедно, но помните ли началото, кога някак се припознахте, че ви се работи заедно? Ами, Боро, аз съм, нали, малко по-старо куче. Боро като прохождаше и вече катереше своята стълба на успеха, аз го слушах и естествено, че веднага ми направи впечатление, защото е много добър, много различен. И мисля, че през Димчо се свързах с него. Не помня, но имахме една песен, която беше с Димчо. И аз му казах, бе, дай да вкараме Боро вътре в парчето. И просто свързахме и го направих. Трудно ли се намират партньори в музиката днес? Ами, то има много, които са така позитивно настроени и искат да правят музика. Въпросът е, че в България сме малко така ограничени от към сцена и таланти и така нататък. Примерно нещо, което на мен много ми липсва, са женски дуетни половинки.
в този стил, нали, повечето залитат към други стилове, или поп, или поп-фолк. В рап и хип-хоп средата почти няма. И на мен е това леко ми липсва. Имахте една обща колаборация с Тита, която показахме преди малко. За отношението между Криска и Тита, Криско и Тита говорили ли се? Виж какво преминаха. Имахте една колаборация. Преди това беше едно интервю. Добре, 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 аз помогнах така. Не го бяхме говорили преди това. Не, разбира се, аз докато чакахме също гледахме интервюто, ние сме в абсолютно нормални отношения. Просто чисто музикално решихме да нямаме толкова ангажираност заедно, въпреки че ние продължаваме да работим, но в извън музикалната част тя все още използва нашите услуги. Но чисто музикално стилово ние нямаме отношение и всичко каквото тя си направи ще си е за нейна сметка. Да, кой каквото си го прави, за него си го прави. Кажете, вие какво ще си направите това лято? Видях твоите концерти сега поне за май са през ден. Аз не знам още как съм успели да те хванем тук. Как ще изглежда? И между другото, как му се връщам от Германия, имах концерт. Штутгарт, нали, да. Беше поздрави за всички, които ни гледат в Германия. Съвсем скоро ще бъдем в Мюнхен, Франкфурт и... На Майн? Моля? Франкфурт на Майн имаш. Има и друг, има и на Одър, така че да. Уточни. Бе, и вижте. Сигурно в големия. В големия би трябвало да е. Да, така че програмата е доста запълнена. Цяло лято ще бъдем по морски дати. И очакваме едно нормално лято, да се надявам. Дай Боже. Отмина ли вече пандемията в музикално отношение поне? Ами аз в... Точно от началото на пандемията насам, така малко по-философски внимавам да гледам на нещата и в крайна сметка ние сме в индустрия, която е ентертеймент. Ние, нашата цел е, нали, да вдъхновяваме хората, да ги забавляваме и така го вземам доста при сърце това и сега нашата работа е по-важна от всякога, така че мисля, че с пълна пара продължаваме, пък всякакво ще стане. Време ще покажа и така. Сега, като гледах афиша за май и си казвам, тези хора още почиват ли си някога лятото? Нали, сега е също са почивни дни, пък ти Штутгарт се връщаш. Как ще изглежда лятото? Децата ще забравят за тати и за малко. Да, няма. Имам начертан план. Така, ще идват и те. Да, по принцип, винаги това, което... Моята цел винаги е била накрая, така като стана преклона възраст, да кажа, нямам нито един работен ден. Така че за това, което прави човек с огромно желание и с страст, аз също не мога да го приема като работа. Така че, какво по-хубаво от това? Да си на морето и вечерта да излезеш да попееш, да ти се порадват хората, ти да ги порадваш и да се прибереш ущастливен. И сутринта детето да се събуди в 6, примерно, или в 7. Това сме го отработили с майка. Това е добре. Искам да си поговорим и за това, че знаем, че видим ли Боро първи и говорим и за нови технологии в музиката. Продължаваш ли да работиш по тази линия или още българите вървим една стъпка зад тебе в това отношение? Ами, дори в тази песен тук споменавам биткоин. Снимали сме един леджер, който всъщност е ключа да си кодираш едно криптовалутите. Да. Опитвам се всячески начин да направя в поп-културата да навлезе. Дори сега видях, че и Гер Никол е пуснал такава песен, нали, която ска битка. Почваме да навлизаме малко по малко и докато баба ми не си получава пенсията в биткоин, аз няма да се успокоиш. Така че да. Да жива и здрава дълги години тогава. И последен въпрос за бъдещите планове. Знам, че с Пети Бояклиева ще си специален гост на концерта там. Още нещо любопитно? Това предстои да се разбере. Добре. Много ви благодаря, момчета, че бяхте гости на нашето предаване. Винаги сте добре дошли. Добрата новина, сигурна съм, че ще се гледа днес. Криско и Боро първи в студиото на